Настъпи тежко време. Време, в което инженерите загубиха мотивация да дразнят архитектите. Време, в което заверката бе мит за всеки студент. Време, в което бъдещето е плян, а миналото е като блед мираж. Представете си едно настояще, в което всички се борят за по-добро бъдеще. 3000 студенти. 5 факултета. Един стол. Един университет заедно. Това е нашата цел.